Здравейте, потребители на VBOX 7 и на YouTube. Аз съм Рости ДХЛ и днес ще ви покажа как да си направите LAN сервер за Minecraft. Първо за Windows 8. Всъщност, трябва да кажа. Първо търсите Control Panel. Его, Control Panel. Натискате. Излиза ви това нещо. Натискате тук. Център за мрежа подела. Така. И натискате тук. Да, тук. Къде натиснах и аз? Затвори. Тук. И по-подробно. И ето го. IP адреса ви. След това виждате IP адреса ви и си отваряте вашия Minecraft. И самостоятелна игра. Малко ще ми лаги, ама съжалявам. Нещо си прицаках компа. Ще се помъча да го оправя. Да. И ето, тук съм си правил експерименти. Тествал съм го. Това всичко са сървъри. Създаване на нов свят. Примерно, пишете вашето име на създаване. Примерно, моя Minecraft Ростислав ДХЛ, както аз се казвам. И тук избирате оцеляване или... Аз ще го пиша оцеляване на свят и си избирате. Като тук не сте затваряли тези неща, защото тези неща ви трябват. Те иероглифите излезнаха, това е добре. Малко ми е бавен компа, но както казах, ще се помъча да го правя. Очаквайте и първи епизод. Да. За какво стана сега? Ще чакаме. Междувременно трябва да ви кажа, че ще пусна един много як епизод на оцеляване в такъв сървър. Сам ще играя. От първи епизод на оцеляването. Ето го. Зареди го. Или така се мисля. Да. Зареди го. Както виждате, наистина ми лаги. Да кажем, че на вас този свят ви харесва. Нали, ви си го избирате. Натискате Escape. Отваряне, да, локална мрежа и тук е изключено. Натискате включено. И ето. Стейте тела свят и сте готови. И това, което ви излиза локална игра, хостват от порт. И това е порта ви 60650 и почвате да оцелявате. И аз тук ще излезна и обработвам и снимам с Camtasia Studio 8. Надявам се да ви харесал и до